Опа, какво става хора, аз съм Иван Сквайр. И да, най-вероятно сте се чудили къде съм бил последните 3-4 месеца. Нещо такова. Или може би не сте като цяло, не знам. Може би точно да не ви е интересува за мен, да сте отворили това видео. Както знаете, аз съм човек с много ценно и важно време, което използвам по много добър начин. Да играя CS и Minecraft и да грабя Лондон в Hardfire 4. Тъй идеята на тази част от видеото е да ви кажа, че реално по-нататък видеото е запис от далечната 2025 декември. И да, като цяло ме мързеше да цена да го работя, зато и реших да ви кажа, то не че нямаше да видите така или иначе. Но да, човек сега реших да седна и да го работя, защото ме мързеше, очевидно. И да, като цяло enjoy the видео. Мога ме фолвнете там в Twitch, YouTube, вие си знаете, аз някакво ви казвам. И ако имате някаква идея за следващото видео, което ще бъде много по-скоро от 3 месеца от сега, напишете някакъв коментар и така нататък, тъй че да. RageBait, или както ChatGPT го било казал, е умишлено провокативно съдържание, създадено с цел да ядоса хората, за да реагират с коментари, спорове, споделяния или хейт. Но нашия добър стар приятел ChatGPT даже не подготвил примери за хората, които не знаят какво е RageBait. Всички, които играят в Minecraft след 18 са инфантилни. Какво значи Unk Status Achieved? What? Какво? What? Не го слушам, ще му Значи ще го лъншотна там. Няма да ме ланшотам, да виж какъв съм добър. Достатъчно. Демокрацията е провал и само глупаците още защитават. Много е познато това, не знам. Много ми е познато това. Умишлено лошо мнение за популярен филм, играл с цел скандал. Фер, не знам, фер. Така, първо здравейте на всички, моите Иван Сквайр енджойери, виждам ви там. Както виждате, се владете в малко коледно настроение, така малко коледен вайб ми вайбва. Не знам. Като цяло това е коледното видео за тази година, тъй че не знам кога ще го кача това видео, но най-вероятно ще е на Коледа, тъй че искам да пожелая весела Коледа, изкарване на празниците с близките, така. Да ви пожелая успешна 2026 година. Но както сте видели заглавието на това видео, днес ще си говорим за изкуството на RageBait-а. Що? Или по-лесно казано, умишлено провокативно съдържание създадено с цел да ядоса хората. И някакви други работи. Но така нека започне откъде идва RageBait-а. Брат, не знам, но в едно нещо съм сигурен, че щом сега е бабът Наполеон, че е нисък, братле, и тогава си го е бавали. Някакво човека ще си говори там за идеите, брато, как това, как това, и някакъв ще каже, ми, братле, нисък си. Но той ще аргументира това и това. Ми, братле, грозен си. Както и е до ден днешен, брато, ти примерно да искаш с някакъв братле, с някакъв твой приятел, братле, не говорите нещо на сериозно, братле. И той каже, ми, братле, не сташ. Ти му говориш това за как трябва да си оправиш, да знам, sleep schedule, братле, това това. Братле, ти си което ще правим, майка ти. По принцип, RageBait е... По принцип да ви RageBait-ват най-лесно е по външен вид, братле. Аз да почна горе нещо и да кажа, нисък си, грозен си, майка те обича, братле. Какво друго, братле, аз като един професионалист по RageBait-а, аз съм сигурен, че има по-добре да напиша цял лист с някакви неща, с които да RageBait на някой френд, отколкото да напиша есе на опълченците на шипка, брат. Но да, какво казах? Да, мога ви RageBait-нат за това как изглежда, дали сте дебел, грозен, нисък, няма значение, ти да е зле. Достатъчно, че да се вбесите, да краш-аутнете, да стане нещо.
don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's RageBait по принцип доста се използва в днешно време. То по принцип във всяка социална мрежа. То не вярвам да няма социална мрежа, в която да не се използва. Мисля, най-вече в TikTok. Някакво видео, братле, някакъв човек обяснява обстойно с факти някакви работи, братле. Отдолу приличаш на гей. Сега принцип на мен е по-забавно да рейджбейтвам някой, като не съм сам. Примерно, двама да рейджбейтваме някой друг, братле. И той да игра нещо и да вземе да краша от не. Е много забавно, не знам. Не знам, що много се кефе. Между другото, шапката им мога прави това. Да, трябваше да го включа, да. Между другото, за поредно видео, Нова телевизия идват на помощ и спасяват клипа, като пуснат пореден репортаж за нещо, което прави видео. Тъй, че нека да го видим. Рейджбейт или примамка за възмущение? What do you mean примамка за възмущение? What are we? 1980s? Това е съдържание, създадено умишлено с цел да предизвика силна негативна емоция, като гняв, раздразнение или възмущение. Именно рейджбейт е дума на годината за 2025-та. Чай, какво? Рейджбейт думата на 2025-та, ли? Брат, какво стана с 6-7? Пак всичко съм изпуснал, брат. Пак всичко съм изпуснал, като не пускам като не пускам видеа, брат. Това става, брат. Това става. Как да стане? Как да стане? Така, добре, бери си нова телевизия, че се включихте, така да. Не знам, положението е клепнала розичка, паднала батерийка, не знам. И братле, ако още един път отдолу ми метнат някаква пиратка, ще получа някакво лошите, някакви хора долу ми пускат пиратки, братле, тук да чувам всеки ден, братле, още ме рейджбейтват, аз ви казвам, чат. Още всеки ден, като правя нещо, независимо дали стримвам, дали цъкам, дали записвам видео, някакви хора отдолу метат пиратки, брат. Какво се случва? И така, като за финал, искам да ви пожелая да си изкарате много добре празниците, да не го мислите за друго някакво, освен на лятната ваканция там и някакви други работи. Мисля, че трябва да си изкарате много добре. Пожелавам ви успешна 2026 година. От мен аз лично се надявам да кача повече видеа другата година, повече да стримвам. Може да събнете тук в YouTube, може да събнете, може да събнете и за другия канал. Иван Square Clips, гоним големия гол от 15 съба, тъй че enjoy, тъй че please, I need this. Така че това беше от 2025-та. Пожелавам ви всички успешна 2026 година и благодаря, че гледахте. Аз бях вашия Иван Square, Иван Квадрата, Иван Square, просто Иван, някакъв педеранс, някакъв маумник, някакъв нещастник. Това бях аз. Бай, чао!